тук става интересно, защото виждаме, че 4 лодки са се закачили за първото място. Атака от 6-ти коридор. Движеше се с четвърто най-добро време представителката в 6-ти коридор и може би успя да премине дори първа. А може и да не успя да го направи, защото всъщност виждаме, че първата позиция е за Латвия. Точно така. Фантастичен завършек на Кристина Берзина и донесе първото място в финал Б. Може би 30 метра преди финала тя се движеше четвърта, но в крайна сметка успя да спечели втора позиция. Тук е за Вероника Леянюк, а тройката допълва представителката на Австрия, като че ли Адриана Лехачи. First place for Latvia. Кристина Берзина finishes first. Second place for Veronika Leanyuk. Third place for the Austrian Adriana Lehaci.